Значи, разкажи си болката, айде. Целият интерес, говорим и за 2016 година, допреди 2015 година, си движихме, си работихме, си изкарвахме на ден поне по 20 лева с сигура. Ние разчистим вашите мръсни домове. А в един даден момент, вчера на по 18, по 20 годишни пичове, дето са назначени на работа в общинската охрана, почна с мен шак да си направят. Аз съм на 38 години, той почна не от този завой, а от другия завой. А това преди го нямаше. Значи, целите извисквания доват от тия млади момчета. А допреди охраната беше от 35 до 40 години има охрана, дето знаеше как да се изразяваше с народа. А тия млади пичове не знаят как да се изразяват, а показват пищаци. Има ли смисъл това момче, ние да събериме, да си гоним един на друг, да си заключиме у затворището, па жените и децата да ни страдат така. Ние това не го искаме. Знаеш какво искаме? Да работиме спокойно, да си нямаме дразга, нито с тебе да си имаме проблеми, па нито и с мен да си имат проблеми. Това е най-голяма цена, работата просто да стане запечена. Значи, 10 човека в центъра правят много хора да страдат. Нали ние чакаме от вас, вие чакате от нас. Що имат да делиме? Казвай. Сега тук е 25 години, не се решават вашите проблеми. Не се е направило. Поне след това, като не може да се направи, поне да се създаде някаква работа, да се работи, да не се краде. Цигани. И ние сме хора. Кажете сега, вие повечето какво работите в момента? В момента чакаме от социални грижи. Млади момчета, дето мога да работам, да изкарам 5 лева здрави, аз трябва да чакам на социални помощи. Ето, вие сте млад човек, какво работите в момента? Нищо не работим, безработни, всичко са на социални. Няма ли са такива програми за ангажиране на... По 5-6 деца имат. Как ги гледат тия деца? В общината не ви ли търсят да съдействие за работа? Вече нямаме нужда, ние се храним и така отиваме по джубретата, се храним, защото вашата държава иска това. Значи вашата държава. Всичка е. Държава е проста държава, не ни интересува вече. Как те не се интересуват за хората, как да ги хранят, как да им дават работа да работят, така и нас не ни интересува, ние отиваме сами се храним. Вие ходите по горбе, така? Така. Чужбина. Държавата иска така. За джубретата ще фърлят букуците. Значи, приятно ли тия български гражданин да ходи да работи по чужбина? Защо да не се работи в България? Да даем труд за България, нали сме родени в България? Нашите деца отиват във вашите училища и ние искаме да се интегрираме. Всеки ден говорите по телевизиите, че искате да ни интегрирате. Добре, помогнете ни да се интегрираме. Какво правиме? Ние живееме тук, виждате в какви условия. Идете надолу да видите. За да ни прекарат канализация, трябва 370 метра да ни включат в канализацията, в долния край. Никой не е взел мерки. Аз живея тук 28 години в Петрич. И на всички тези хора, които виждате, живеят в тези условия. Как ще се интегрират? Те нямат тоалетните къде да включат. Ние нямаме вода, питейна вода. 2 години, когато беше още другият кмет, отидохме с нашите комшии, тук направихме едно влизане при него. Той обеща... Нека да си слушаме. Той обеща да ни се пуснат търби. Обаче аз... Кой той е? Миналият кмет, как го беше? Ело Илиев. Лично аз съм говорил и моя комшия бехме с подписка при него. Вика, ще ви пуснем търби. Добре, аз питам. Ако ни пуснат търби, ние можем ли да ги направим? Не. Ние нямаме бокдозери, нямаме трактори, нямаме с какво да ги направим. Добре, айде да си ги разделим тия търби. Какво ще правим? Какво ще правим с тия търби? Вие ми кажете. Ние сме граждани на Република България и искаме да се интегрираме. Утре други ден хората казват, интегрирайте се. Добре, ето, ние си пращаме децата на училище, купуваме им нови дрежки, въпреки че сме икономически неспособни толкова. Работиме на най-лошите места в България, вие знаете, комунални и така нататък, мръсните места, ние ги работиме. Но нека, ние сме съгласни, но как да откараме? Това дете, като му купиш този анцик, след 2 дена то става същото, разбирате ли? Нямаме канализация, нямаме питейна вода. Това е най-важното за оцеляване на този народ.
За да се интегрираме, трябва да се научиме, трябва да научиме децата си. Обаче моето дете като отида на училище, обличам го нови дрежки и до там, а той става целия в кал.